Това е Васко Хото, който ще бъде пометен в неделя. В това съм абсолютно убеден. Аз лично нямам никакви съмнения. Този човек се събра с неподходяща към компания. Това са шарлатани и измамници. И така, той ще бъде обран и в неделя вечерта ще гледа като пребозал. Моята прогноза е, че тези хора в понеделник ще се събудат с един кмет. Хитрио.